Румене, здравей! Вече отбеляза и първото си попадение с екипа на Арда, макар и в неофициален матч. Изигра един двубой. Как се чувстваш в отбора? Как те приеха момчетата? Чувствам се много добре. Всичко е страхотно тук и колектива е много добре. Виждам, момчетата са страхотни. Познавам се с някои от момчетата, с другите съм играл един срещу друг, така че долу-горе се познаваме и знаем. Виждам, че се работи много професионално в Арда и всичко е на високо ниво. Тренировките са така доста интензивни, но това е нормално за такъв период подготвителен и мисля, че наистина всичко е перфектно. Има ли умора в теб след горе-долу 10 дена тук в Турция и преди това лагера в Момчилград, макар че ти там наблегна повече на фитнес? Да, умората взема да се натрупва с всеки изминал ден, но пак казвам, това е такъв период и е нормално. Тренировките са много интензивни, само с топка. Виждам, че треньора иска да практикуваме такъв атакуващ футбол с много преса, което е много добре за всеки един футболист и изпитва удоволствие от това. Това се видя на матча с Динамо Тбилиси, когато тотално пресирахте грузинците и ги надиграхте. Поведохте с 3 на 0, можеше и още попадение да вкарате. Да, можеше. Абсолютно и аз така видях, че всички момчета пресират много добре. И мисля, че сме доста подготвени и се надявам в първенството да влезем по най-добрия начин. И абсолютно мисля, че на Арда мястото е в топ 6, така че ще направим всичко възможно това да се случи. Как се стигна до твоето преминаване в Арда? Ти си футболист на Етър. Да, аз бях в Етър. Господин Петър Пешев ми се обади, също така и тренера Стамен Белчев ме потърси. Разбрахме се за условията и мисля, че избрах правилното място за мен, защото виждам, че всичко тук наистина се работи по много професионален начин. Бил съм в два добри отбора в България и мисля, че абсолютно наравно с тях. Предимство ли е това, че старши треньор Стамен Белчев е работил с тебе в други два отбора, както казваш, знае твоите качества, а пък и ти знаеш какви са неговите изисквания? До някъде мисля, че е предимство, да, защото знам той какъв футбол иска да практикуваме и по какъв начин, така че мисля, че е малък плюс за мен. Виждам ние много добри футболисти в този отбор. Навсякъде има страхотна конкуренция и това е само голям плюс за всеки един футболист, който иска да се развива. Трябва да показва всичко на 100%, да бъде на всяка тренировка, всеки матч. И който е по-обрият, той ще играе. Така че се радвам, че има такава конкуренция срещу мен. С кой от футболистите си най-близък? Може би с Сашко Георгиев, защото сме играли заедно преди. Но така, аз съм контактен човек и бързо се сприятелих с другите момчета. Има ли си ли Арда да остане в първата шестица и да се бори с тъй наречените грандове? Абсолютно. Аз мисля, че наистина имаме качествата, потенциала. Има много добри и опитни футболисти, както и млади, които са също много добри момчета, много добри футболисти. И мисля, че абсолютно на Арда мястото е в топ 6 и заслужава да е там. Къде ти е най-удобно да играеш, тъй като ти играеш в средата, но можеш и отляво или зад нападател ли ти е по-удобно или да се включваш често в атаки? И зад нападателя, и пред защитата няма значение за мен. В средата ми, по принцип, е най-удобно. Където ме пуснат, там ще играя. Какво значи за Арда преди да дойдеш тук? И какво те накара да избереш този проект да дойдеш в Кърджали? Първо виждах Арда колко бързо се развива, как постоянно играят добре момчетата, практикуват страхотен футбол. Виждах, че всичко е добре, всеки говореше за Арда, че е страхотен проект. И
само в България се говори само хубави неща за този отбор, така че се радвам, че съм тук и че съм точно в този проект. Разкажи нещо за тебе. Защо стана футболист, който те накара да тренираш? Имаш ли други видове спорт или нещо в някакъв друга така насока да си се стремил? Не, никога не съм се стремил в друга насока. Баща ми беше футболист. Той играеше в Видима, Раковски и Черноморе. И аз още от дете, от 3-4 годишен, той ме вземаше с себе си. И насякъде съм бил с него. Постоянно съм ритал. Абсолютно не съм си мислил за нещо друго. От 7 годишен почнах да тренирам с моя набор. След това ме пуснаха при по-големите, но като цяло абсолютно винаги съм харесвал футбола и само с това съм се занимавал. Допитваш ли се до него след матчове, положителните и отрицателните, примерно, от твоето отигравания? Той ми каза само отрицателните. Така че само ме хули. Но за добро. Той винаги иска все по-добре да се представим и по-добре. Никога не е доволен от мен, макар че понякога дори да играя много добре, той все нещо намира да ми каже, което е негативно и че трябва да се подобрявам. Какво обичаш да правиш извън тренировките, извън мачовете? Обичам да ходя за риба много. От малък съм запален по риболова. Също така от време на време обичам да играя тенис на корт, но гледам да избягвам, когато имам тренировки, защото да не се преуморявам и това е. Коя е най-голямата риба, която си хванал? Внимай, че те рибарите малко... Без да преувеличавам, 17 кг и половина шаран. Старши треньор и той обича риболова. Да, чувал съм за това, но това е страхотно хоби за мен лично. Какво би пожелал като финал на феновете на Арда, които подкрепят отбора всеки матч, макар и в Пловдив, но така са в момента обстоятелствата, чака се осветлението в Кърджали? Абсолютно искам да кажа на феновете на Арда да не спират да подкрепят отбора, винаги да са до нас, независимо дали губим или печелим, защото всеки отбор губи, няма как. Просто винаги да бъдат до нас, а ние се надявам да показваме все по-добри игри, много победи и да даваме всичко от себе си.